Тръгнахме от различни начални точки. От една страна партия, която пое по нов път с нови лица. От другата страна граждани, които дадоха своето доверие на личности, които могат да отказват примамливите предложения на властта. За да запазим морала и принципите си, се разделихме с илюзията, че сме безгрешни. За да постигнем нещо по-добро, се разделихме с представата, че всеки път трябва да започваме всичко от начало. Поискахме подкрепа от хората, защото виждаме, че са уморени от неизпълнени обещания. Поискахме в политиката да има място за личности със свободно и независимо мислене, които да отстояват своята позиция. Сега се срещаме тук, за да покажем, че можем да възродим Свищов. Политици и граждани, младост и опит, енергия и професионализъм. С идеята да поверим изграждането на общия ни дом на един доказан човек. За един по-добър живот. Купуването и продаването на гласове е престъпление.